Изпълнителният директор на рудничната и преработвателна компания Краймирково, инженер Драгомир Драганов, е носителят на наградата «Мистър икономика» за 2023 година. Призът му бе връчен от вице-президента на Република България Илияна Йотова по време на тържествената церемония по обявяването на победителите в конкурса, организиран от списание «Икономика» и от най-голямата работодателска организация КРИП. Драганов благодари за номинацията и на всички, които са гласували за нея. Той прие наградата с благодарност и към ръководствата на компаниите, които представлява, за възможността да бъде член на екипа от професионалисти. Конкурсът «Мистър и Мисис Икономика» отличава български предприемачи, менеджери, икономисти и финансисти, допринесли за високите успехи и развитието на българската икономика. Символ на конкурса е статуетката «Рибарят и златната рибка». И тази година номинациите за конкурса се подаваха до управителния съвет на КРИП, чийто член определиха победителите.